нашата градина ходя всеки ден. Там е интересно, идвайте с мен. Първият ден в детската градина е вълнуващо събитие, както за децата, така и за родителите. Всички пристъпваме с малко страх и с радост, разбира се, за това, че децата ни порастват, но и с тревогата за това дали те ще успеят да се приобщят, как ще се разделим сутрин рано, дали ще намерят грижата и топлината, на която са свикнали вкъщи и в детската градина. Когато детето ми тръгна на детска градина, естествено имаше мигове на безпокойство, породени от това, че няма да съм физически до нея, да мога във всеки един миг да направя това, от което ще има нужда. Знаете, наистина е особен момент, защото всяка майка и всеки родител, но майката по различен начин преживява нещата, предполагам, не разбирате, тръпне и преживява изключително интензивен период. Мислите бушуват, емоциите също. Къде ви отива детето? Ще може да се адаптира? На какви хора ще попадне и така? Бяхме притеснени като всеки един родител. Дали сме постъпили правилно, дали тази детска градина ще е най-добрата, дали госпожите ще са добри, дали ще се грижат за тях. Преди да тръгне детето на градината, притеснявах се. Как ще стане, както всичките майки, какво ще прави, как ще играе, как ще спи, ще иде или няма да иде. За радост, адаптацията при първото ми дете се случи доста леко. Тя не беше посещавала ясла преди това, но явно потребността от общуването с други деца беше назряла и тръгна с ентусиазъм и нетърпение. Разбира се, имаше своите моменти, в които изразяваше някаква съпротива, чрез мълчание, заради това, че не е вкъщи с мама, че има правила, които задължително се спазват. При нас това беше преди 5 години, когато започна яслата. Адаптацията е плавна. Дъщеря ми винаги се е чувствала като у дома си, винаги е посещавала с желание. Нещо, което ме изуми наистина още от първата група на градината, в лицето на госпожите. Тя срещна истински приятел. И до ден днешен продължава да ги възприема по този начин. Случва се и да реве на Константин преди градината. Стовим, времето върви, той не иска да тръгва. В нашия случай събуждам го, вдъхвам му интерес веднага. Стани, виж каква мъгла, или стани, виж какъв дъжд. И ще трябва да видим до градината също ли става. Такъвто интерес постоянно, ката сутрин, да придумаме нещо, да му бъде интересно, да излем от къщи, а в детската градина уже тръгва с удоволствие. Подготвихме децата си с много разкази за това какви приятели ще намерят, какви добри госпожи ще им четат приказки, ще ги учат, ще играят на площадката и разбира се ще намерят много нови приятели и ще придобият много знания. Наближавайки първия учебен ден, разказвахме с трепет какви вълнуващи моменти ги очакват. Винаги сме водили диалог. Как се чувства, колко нови и различни неща са се случили днес в детската градина, на какво е играла с новите си приятели. И изобщо колко е хубаво всеки ден да посещава детска градина и да се случва нещо интересно. Въпросът, който винаги ни съпътстваше, когато се прибирахме към вкъщи, беше как мина денят ти днес в детската градина. Ще ми разкажеш ли? Най-важното според мен как се чувства майката на детето. Трябва да имаш спокойствие, увереност, защото го правиш само на добро на детето, разбираш за кого го правиш и да го представляваш на детето от всичките само от хубави страни и да бъдеш уверен, няма друга опция и детето това разбира и с удоволствием тръгва на градина.
се, пожелавам пътен вятър на всички. Бъдете спокойни, бъдете отворени, комуникирайте, говорете, не се притеснявайте и нека децата имат едно щастливо детство. А към родителите, които те първо ще запишат децата си в детската градина, искам да ви кажа едно. Бъдете спокойни, че това е най-доброто място за вашите деца. Това са емоциите на едно 7-годишно дете, завършващо 4-та група в детска градина Иглик. Какво помниш от първия ден в градината? Първоначално малко ми беше страх, но после... От какво те беше страх? По-скоро срам. От кого? Понякога децата се срамуват един от друг, но после стават приятели. Че хубаво. А кое беше най-готиното нещо? Най-готиното нещо беше, че се открих приятели. Когато бях малък и мама ме водеше на градина, малко бях оплашена, защото не познавах госпожите. Играх с приятелите си, бях радостен и се прибирах с усмивка. Когато бях малък, се притеснявах дали ще имам приятели. Дали госпожите ще са мили или лоши, но те бяха много добри. И сега съм готов да отида в първи клас. Как се чувстваше в началото, като отида на детска градина? Много емоционално, бях малко притеснена. Какво ще се случва, какви са новите деца, госпожите дали са добри. А сега, вече като завърши, какво може да кажеш за детската градина? Ще ми остане един много хубав спомен и никога няма да забравя колко хубаво и добри се грижиха госпожите. Там се грижат все едно си вкъщи, все едно е твоя дом.